Сръбската полиция съобщи, че задържала най-малко 38 души, които са участвали в протестите срещу информацията за широко разпространени нередности по време на неотдавнашните избори в страната. Припомняме, че управляващата партия на президента Вучич беше обявена за победител в парламентарните и местните избори. Стотици хора се събраха пред седалището на Държавната избирателна комисия в центъра на Белград, след което се отправиха към полицейското управление в града, където се предполага, че са задържани поддръжниците на опозицията. Представители на организацията Сърбия срещу насилието заявиха, че няма да признаят резултатите от вота, като вместо това призоваха да се проведат отново свободни и честни избори. Миналата седмица Алиансът призова Европейският съюз да разследва резултатите, след като международните наблюдатели заявиха, че изборите са били проведени при несправедливи условия. Ние сме тук, защото искаме да видим истинско правосъдие. Трябва да разберем защо това се случва и може би най-накрая да сложим край на всички манипулации. Опозиционната група Сърбия срещу насилието организира протести всеки ден след провеждането на изборите на 17 декември. Някои политици дори обявиха гладна стачка. От своя страна партията на Вучич заяви, че не е манипулирала вота.